Ангелогласното ято от детския хор на Българското национално радио ви кани на своя традиционен пролетен концерт. Заповядайте на 20 март от 19 часа в зала България. Участва младата оперна певица Жана Костова, сопран. Ще бъдат изпълнени песни от Парашкев Хаджиев, Христо Недялков, Антони Дончев, Стоян Бабеков и други. Билети на касата на рекламно-информационния център на БНР, на касата на Кантус Фирмус в зала България и на Tickets.bg.